Добро утро на всички! Коледа идва! Добро утро на всички! Добре дошли на Ворма с Зарко. Днес ще готвим. Днешната рецепта смятам да бъде за коледен чизкейк. Първата стъпка, която трябва да направим е... Не знам защо, ама тая кака реши, че трябва всичко да прави толкова бързо. Аз не съм толкова бърз готвач, аз мога съм добър, но не съм толкова бърз. Крим чиз е кремата сирене, което буквално трябва да го сложим тук. Хубаво е да е на стабилна температура, мисля. Я го пробвай, искаш ли? Много е хубаво. Трябва ни 8 ОЗ. Маняк. Ай на български, а? 220 грама по 3. Ние имаме 125 грама по 2. Моля! Какво? Така, както знаете, всичко е изчислено в нашата кухня. Но този път някаква случайност не е. Та, какво ще направим? Аз ще ви докажа, че един истински готвач винаги може да работи с това, което има. Първата стъпка на един професионален готвач е да си измира цвете, защото аз не бях си измирал до сега. Така, видяхте ли го това, а? Видяхте ли? Това си един професионален готвач го прави. Манчев, от теб го видях. А престилката къде? Нямаме толкова с голям бюджет. Ако искате да помогнете с бюджета, може да харесате видеото, се абонирате, да изгледате някоя рекламка. Сега. Моля ви, изгледайте точно тази реклама. Благодаря ви, че изгледахте рекламата. И също така, за тези от вас, които харесват моя мърч, може да си го вземете от utdclothing.com, защото е на промоция, намалени с 30% до 14 декември, така че бързайте. 128 грама захар. Както знаете, всичко е здравословно в нашата кухня. О, вау, бачам действие. Кога да ви кажа, работата е сериозна. 128 грама. 28... А, това? Как са тези нелепи въпроси да задаваш? Уволнявам се. 100 и диабет. Време е за... Така, след като се направим помията... Моля. Следващата стъпка е... Моля. Пиши екс и слага едно яйце. Кой слага? Разбираш ли? Яйце, после бърка, после пак яйце. Това е само някой некомпетентен. И сега ще сложим второто яйце. Няма да използваме 3 яйца, както в рецепто, ще използваме 2 яйца само. Sour cream. Fourth of a cup sour cream. Пише тук 1/4 sour cream, което е заквасена сметана. Това е точно толкова. Какво стана? Толкова цялата. Толкова е 1/4. Малко буза ми изглежда, ама това е... Минимален. Слагаме брашно, примерно. Е, така, в чизкейка слагаме брашно. Ми що да не? Ще слагаме една супена лъжица. Така. И познайте какво? Сол. Сол в чизкейка. Да бе! Не шегуваш се това! Не бе, сол слагаме бе! И следващата стъпка, няма си на идея каква е. Знаеш ли аз какво мисля? О, лаптопа ми. No way. Идваме към частта, която ми е малко срам, но това ще е нашата малка тайна, тъй като единствените, които ще едем ни е този прекрасен чизкейк, ще сме аз и вие. Това не беше подарено от... мен? Да, преди една година. Да. И тук идва моя въпрос. Защо едногодишен подарък ти не си го оценил и не си го изял? Защото чаках. Аз съм планирал, човек.
Аз съм ги планирал с години какво напред. Какво си планирал? Тия видеа са планирани с години, разбирате ли? Сега остава да го начупим това нещо. И следващата стъпка е... Да, след като направихме това и вече имаме стъркотинки, които са малко залепнали, ама нищо лошо от малко агресия в кухнята. Сега трябва да добавим тези малки частички, само че ми се иска по-големите май да сложим тук, нали? Ако тия близалки е едно развалени, какво правим? Ще го ядем ли? Какъв това въпрос, не аз чува. После е, че се радуваме до туалетната, всичките 80 000. Познайте какво? Направо ще ви спестя времето. След като си стоплим малко от масълцето, взимаме блендера. Защото Илана ми каза, че е по-лесно. Да си признаем. Не, твоя вариант е да ги трошиш с ръце. В принцип да, но след като оставих малък така тук проблем, сега. Рецептата, която гледахме до сега, използват различни продукти, от които аз в момента ще ви покажа. И това е защото ние предпочитаме да направим нашия блат с бисквити. Не. Е, аз казах, че няма да блъскам. Ще ми трябва ли блендера въобще? Точно това е, ще ви кажа, ти си хърбо от блендера. В смисъл, напрошаваш да бъл продукта, който да ви напроши. Всички ли слагам? Да. А, окей. Сега слагаме... Между другото, кое? Какво ядеш? Аз ли? Да. Нищо. Между другото, Йоана каза, че от маслото трябва да сложим половината, т.е. това е 125 от кръвахата в левия ъгъл. Йоана каза, че трябва да сложим половината 125, което е... Само да кажа, че това не съм на 100% сигурна, че ще подейства, не знам дали ще е хубаво, съжалявам, просто ми просто го давай. Да, затова си уволнена за четвърти път. Стига! И в момента го блендирам. Ами да, обаче аз бях казала, че толкова много заразава. Ааа, моля се, човек, зато и си уволнена. Ти какво мислиш, че ще стане? А? Работи! Така. И тоя пясък, какво го правим? Последната партида на бисквитите. Доколкото разбрах от колегата Милана, който все още е погледнато реално съм уволнил, ма тя е на работа. Така. Изсипваме всичко. И след като направим нашия блат, изсипваме смесата. Ванилия нямаше ли да сложиш? Ей, ванилия. Фурната я пускаме на 180 градуса отгоре и долу. Вече ви казвам откъде е горе и долу, защото преди не ми работиш долния рутан. Мирише на... Мирише вкусно. На бастун. На... Това няма да се изпече. Що? През двете ви няма как да се изпече. Колкото повече, толкова по-добре. Не. И го оставяме за... Час и 30 минути? No way, моля те, не ми го казвай. Окей, ще съм след 1 час и 30 минути. Така... Минаха точно 50 минути. И отгоре има коричка. И аз пробих дупка в чизкейка. Ма, точно така трябва да е, защото пише, че трябва да е като желирано, виж. Добре, дай да го декорираме отгоре. Добре. На мен идеята ми беше да използваме именно ето тези, за да може да имаме някаква форма. А може да дам някаква идея? Не, ти си все още уволнена. Не, моля ти. Да сложиш? Сметана и върху нея. Сложиш тези, защото тези не стоят иначе без сметана. Това да го бъдеш. Опа. Няма ли добавя, като бях малък? Никой
никога не съм го правила това, извиняйте. В голямата... Не си? Не. Няма да забравя, в голямата междучасие, като бях 5-ти клас, изяждах по едно такова. Това е хипер вредното. Можеш ли да правиш такива малки кръвчета? Да, гледай сам. Уоооо! Оле, това е трудно! Да! О, аз викам, че е някакво лесно. Ако следваме рецептата, пишеше, че трябва да го чакаме 8 часа. Познайте какво? Няма да го чакаме 8 часа. Просто ще го оставя на тераста, защото вънка е минус 14 градуса. Ами... искам да видиш сметаната. Това е най-тъжното нещо, което съм виждала. Добре, айде да видим какво сме направили. Е, ако се разтече, се разтече и така е. Йес! Мириш много вкусно. Айде да го пробваме. Колко желаете? Бая, колкото сърце ви дава. Не чак така. Благодаря много. Здраве. Още е топъл, но е уникално това нещо. На мен ми харесва. Каква е твоята реакция? Това е най-вкусният печен чизкейк, който съм ял някога. Вкусното тук е, че първо усещаме бисквитите, после идва мекотата. Много е мек. От... Това никога не си ми го казвала също. После идва мекотата, усещаме бастунчето, малките снежинки и за завършък уип крим, който на български забравих как е сметана. Уникална, наистина. И ми хора... Направете го! Наистина, пробвайте го! Не е кой знае колко сложно. Наистина. И якото е, че не е толкова сладък. Да, много е лек. Лек е, има сладост, но едновременно има и тая лека... Нали, вкуса на самия чизкейк. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се, ще съм изключително благодарен. Помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати. А за тези от вас, които искат още видеа, може да видите и английския ми YouTube канал. Също така, за тези от вас, които се чудят какви коледни подаръци ви подарявате, защото просто не използвате код RIFE5 за 5% отстъпка от сайта на JimBeam, защото какво по-хубаво за здравословни подаръци. И едно огромно благодаря за това, че ми помогнахте да стигнем до 80 000 абонати. Това беше всичко от нас. Чао! Peace!